Здравейте! Намираме се на 3 минути пешеходно разстояние от общината в град Банкя, за да ви представим двуетажна сграда с сутерено ниво, двоен гараж, барбекю зона, както и веранда. Общата площ на парцелът е 585 квадратни метра, като дворното място е 465 квадратни метра. Разполагаме с сутеренно ниво от 100 квадратни метра, а първи и втори жилищен етаж са по 120 квадратни метра. Само преди една година е правен основен ремонт на къщата. Имаме направена изолация, а по целия периметър на къщата имаме изградено видеонаблюдение. Дограмата е 5-камерна. Къщата разполага с два отделни входа, а ето го единия. Имаме антре, хол, кухня с трапезария, три спални, една баня с туалетна и една туалетна. А на втория етаж разполагаме с просторна дневна, излаз към тераса, а зад мен има готови изводи за изграждането на кухненски бокс. Ако искате да научите повече за къщата и да организираме ден и час за оглед, свържете се с нас!